Последен ден на изборната кампания, уважаеми госпожи и господа, в студиото на медийна група Добруджа имаме специален гост. Благодаря на госпожа Цонка Велкова, председател на районната избирателна комисия, че отдели от времето си за нашите слушатели и зрители. Много е важно да знаят всичко за изборния ден и ние им го обещаваме. Здравейте, госпожа Здравейте Велкова. Здравейте на вас и на вашите зрители. Какво трябва да знаем за изборния ден? Първо, избиратели. Колко избиратели в област Добрич? Очакваме окончателния брой, може би до края на деня. Около 177 000 са избирателите по предварителните списъци. Знаете, има лица, които са подали заявление за гласуване по настоящ адрес. Междувременно, за съжаление, има и починали лица. Тоест, окончателния брой ще го знаем и ние, може би, до края на деня, тъй като ние трябва да въведем тези данни в платформа, която се поддържа от РИК и Централна избирателна комисия. Колко секции отваряме за тези избори? 378 секции са на територията на цялата област. Най-много са в град Добрич. Най-много са в град Добрич. 129 обикновено. 130 с подвижната секционна избирателна комисия. 243 от секциите ще има смесено гласуване с хартия и бюлетина. Добре е избирателите да знаят, че избора за начина на гласуване е техен. Те просто заявяват пред секционната комисия как желаят да гласуват, дали с хартияна бюлетина или с машинно гласуване. Това означава ли, че имаме 243 машини? Точно така, 243 машини. Няма да има секции с по две машини. Одобрихте предварително 178 000 броя бюлетини. Да. И толкова ще има на разположение. Толкова са на разположение. Те пристигнаха вече. Да. Раздадени са на общините за комплектоване изборните машини. Книжа и материали за раздаване на секционните комисии, което ще е в утрешния ден. Какви други документи прибавяте към бюлетините, протоколи? Това са протоколите, разбира се, и най-важният между тях е за отчитане на изборните резултати в съответната секционна комисия. Чернови на протоколите, за приемане и предаване на протоколите. Новото на тези избори е мобилните устройства, с които ще се заснема самото отчитане на резултатите. Отново да напомня на всички членове на секционни комисии, че това устройство се включва след края на изборния ден. Кой го включва? По указание председателя на секционната комисия. И касае единствено отчитане на резултатите, а не самото гласуване през изборния ден. По време на наблюдението вече при броенето, ако евентуално нещо се случи, какъв е реда? Те получават два QR кода. Единият е за тестване в утрешния ден след получаване на устройствата, а единият QR код е този, с който ще се включат към платформата, за да може да се гледа и в реално време самото отчитане на резултатите в съответната секционна комисия. Добре е един от секционната комисия да поглежда от време на време устройството, за да се сигурни, че то работи. Ако евентуално се е случило нещо, този QR код, който е за неделния ден, може да се сканира отново и да продължи видеоизлъчването или заснемането там, където няма обхват. Обучени ли са председателите да работят с тези устройства или това ще стане в утрешния ден? Според мен това ще стане в утрешния ден. За устройствата, както знаете всички, отговаря Министерството на електронното управление. Ние трябва също да ги предадем след това на информационно обслужване. Предполагам, че не би следвало да има проблеми. Дали сме телефони за връзка и за съботния ден, и за неделния ден при проблем с работа с съответното устройство. Но ние не отговаряме за устройствата, в смисъл такъв, че ние не можем да даваме много насоки. По-добре биха се справили наистина специалистите. Как премина обучението на секционните избирателни комисии? Явиха ли се? Да, имаше интерес. Може би точно това беше по-интересното, самото видеоизлъчване. Въпросите бяха в тази връзка, кога се включва, нали, че не е през целия изборен ден.
че след като приключи изборния ден, при отчитане на резултатите, основно въпросите бяха в тази връзка. И там, иначе, нови правила по отношение на отчитане на резултатите няма. Всъщност, единственото, може би, по-ново нещо тук е, че машината, когато разпечатва финалния отчет, ще отпечата единствено броя гласували на машина. Тоест, да, и няма да се ползва протокол от машина. Точно така, ще бъде много трудно и наистина трябва да си свършат нещата по начина, по който е оказано. Раздадени са методически указания. Нашите съвети на обученията бяха такива методически указания през целия ден да има в изборното помещение, където заседават секционната комисия, за да може при проблем да си погледнат, добре са описани и по отношение на начин на допускане на гласуване, и по отношение на отчитане на резултатите. Така че не нещо ново и различно, просто наистина трябва да бъдат много внимателни. Апела ми е да работят първо с черновите на протоколите, на всички ще се раздадат, и много внимателно да попълват данните в беловата на протокола, който ще се предаде при нас след това, тъй като ако там сгрешат, това е процедура, която спира работата на районната комисия. Да не се сърдят после, че се чака и така. При нас забавянето става точно когато има пропуски и това забавя. Колко мислите, че ще е забавянето? То няма как да се отиграе предварително. Няма как да се отиграе предварително, но ако протоколите са добре, моята прогноза е в 15 часа на 3 да приключим с приемане на протоколите. Моите колеги са малко по-песимистични в тази насока. Аз мисля, че до 15 часа бихме се справили. Предвид това, ако... 15 часа на следващия ден. На 3 април, да. Така мисля аз. Колегите дават 20 часа на 3 април като прогноза. Един друг много важен момент. Кой определя човека, който ще показва бюлетините на мобилното устройство? Това става с решение на секционната комисия и точно за това ние апелирахме още при откриване на изборния ден секционната комисия да си вземе това решение, да си разпределят функциите. Кой ще работи с избирателен списък, кой ще поставя печати на бюлетините. Всичко това трябва да е с решение на секционната комисия. Самата секционна комисия. Това, което и ние имаме като указание, не е необходимо да се фокусира точно самата бюлетина, било машинна, било хартиена, на камерата да се види, да се обърне и да се прочете ясно коя партия или коалиция е получила вота със съответната бюлетина. Стана ясно вече, че Централната избирателна комисия няма да прави специален протокол за заплахите по училища. Това ще бъде работа на МВР и министър Демерджиев днес ще посети точно с тази цел Централната избирателна комисия. И все пак на вас подсказаха ли ви какво трябва да правите, ако в училището, където има секции, се получи така заплаха в деня? Ами аз не мисля, че трябва това да притеснява било самите секционни комисии, било избирателите, защото, както знаете, утре се раздават изборните книжа. Тоест, тези помещения, където ще се помещават секционните избирателни комисии, са под охрана от утрешния ден. За самия изборен ден говоря. Така че аз лично не бих била притеснена, както примерно и при отчитане на резултатите, знаете, при нас се случва в зала Добротица. Там има охрана от вчерашния ден, тъй като се разполагат вече изчислителния пункт, сървъри, знаете, че там е сложна техника и апаратура, която трябва да бъде разположена. Тя е под охрана задължително, така че не бих считала, че има нещо притеснително, тъй като може би точно тези двата дни са най-охранявани тези помещения. Да, толкова много изборни компоненти никога не сме имали. Да, от една страна тъмната стаечка, от друга страна машината, трета мобилното устройство за наблюдение. И всъщност разбрах, че рекорден брой застъпници са били регистрирани. Как е това в районна избирателна комисия Добрич?
Имате ли същите наблюдения? Не знам какво значи рекорден брой застъпници. Всяка партия или коалиция, регистрирала листа за участие в изборите, има право на толкова застъпници, колкото секции има на територията на съответния изборен район. Да, по един застъпник от партия. По един застъпник от партия и коалиция. Ние не казахме, но вече сме го казвали с вас. 21 са политическите субекти. Как беше? Партии и коалиции, 14 партии и 7 коалиции. Да, точно така. Няма промяна. Няма промяна, това е. Одобрена е бюлетината, коя от партиите има най-много застъпници? Не мога да отговоря, това може да се проследи на нашата страничка. Просто считам, че това, което не ме касае често като бройка, но ние ги въвеждаме отново в система, те се проверяват тези лица и в момента, в който се достигне броя на застъпниците, които има даден политически субект, просто не можем да регистрираме повече. Не можете да регистрирате. Да. Жалби, какви постъпиха по време на кампанията? Обикновено по време на кампанията постъпват жалби за неправомерно поставени агитационни материали. Имаме 3 такива, мисля, до момента. Те също се виждат на нашата страничка в отдел регистри. Имаме такъв електронен регистър на жалбите и сигналите, постъпили до районната избирателна комисия. Изпраща се задължително, членове на районната комисия правят проверка. И ако установим такова нещо, даваме указания на кмета за съдействие, защото, знаете много добре, кмета на общината определя местата за агитационни материали. Какви нередности можем да очакваме? Да сме подготвени за тях? Ами аз лично считам, че няма да има нередности и се надявам за това. Не мога да кажа, но обикновено и в изборния ден и така, понеже това сигналите са на 5 избори. Сигналите за купен вод не идват пак при вас, а в МВР. В МВР са, да. Сигналите са там. Се надяваме, че по-малко работа ще имат полицаите, които охраняват секциите и изобщо дирекциите, защото сега им създават много работа и тези пакостници с мейлите, които пускат. Каква активност предвиждате? Чух тази сутрин тренд и галъп до 48%, но за област Добрич? Аз апелирам, понеже на последните избори на 2 октомври, които се проведаха, Добрич, областта, бяхме на дъното на класацията по избирателна активност. Апелирам всички имащи право на глас да излязат и да дадат своя вод. Нека да сме първенци поне в това. Област Добрич, висока активност. Да. Ами призоваваме ги, да, утре в неделя да не спят много. И да не ги плаши времето. Да не ги плаши времето, да вали, да гърми. Трябва да отидем да гласуваме. Все пак това е наша гражданска позиция, която считам, че всеки трябва да изрази. За да не се сърдят после на другите. Точно така. Благодаря ви. Ние ще бъдем в много активен контакт и в деня на изборите. И аз ви благодаря за поканата. Благодаря ви, госпожа Велкова.